А, може ли да кажа нещо? Здравейте, уважаеми дами и господа. Намирам се в една класна стая с много прекрасни деца. Класната стая в училище Гео Милев. А пък всички тия мои съученици, така да го наречем, се занимават с клуб по оригами. Те правят оригами и Таня, друга съученичка моя, ще ни разкаже за тях. Какво правят, как го правят? Дейността на този клуб започна миналата година. Значи втора година вече се занимаваме с тази дейност, изработването на оригами. Обикновено клуба работи поведнъж седмично, извън класно време, след часовете. Понякога децата, когато освояват изработването на някаква нова фигурка, проявяват много голям интерес и това става и в голямото междучасие, понякога в часовете по домашен бит. Но основно дейността е след часовете, веднъж седмично. И идват без да се оплакват, че това е извън тяхната основна дейност. Да, това го правят с много голямо желание децата. В момента това е целият моя клас, трети В клас. А участниците в клуба са 12. И тъй като останалите деца проявяват много голям интерес, в момента се приобщаваме останалите. И тези, които умеят, показват и всъщност обучават останалите. Какво правиш в момента? Правя цвете. А това какво е? Готово цвете? Да. Направила си купче, лебед. Това е жераф. Извинявай. А що е жълто жераф? Еми, защото такъв цвят имам. Има ли някакви изисквания за хартията? По-специални такива за оригами? Ами хартията трябва да е по-мека, за да може да се прегъва. Какво твориш? Жеравче. И ти жеравче, и твоето е жълто. Ами да, то може всякакви цветове да е. Знаеш ли колко фигурки си направила до сега? Ами не съм ги броила. Много ли са? Ми, да, много са. Интересна ли ти е, моята момче? Кажи ми, интересна ли ти е да ги правиш тия фигурки? Да, много. А коя ти е най-трудната? Ами, няма трудна. Аз имам право да обикалям по чиновете. Не ти ли писва да правиш такива дребни неща? Не, но мен ми е приятно. А това какво е? Лотос? Да. Познах, а? Лилийка, да. Лилийка, лотос, много е готино. И пак по-малко жеравче. Има ли значение колко е голяма хартията? Ами, зависи какъв искаш да е по-големина жерава. Ако искаш да е по-голям, правиш голям квадрат. Ако искаш да е по-малък, по-малък. А коя е най-голямата фигурка? Покажи ми колко голяма фигурка си правила. Ами най-големия жерав може да стане така. А по-голяма фигура не? По-мален ли си? Ами не, по-голяма не съм правила. Ами това е водна лилия. Пак жерав, по-голям. Два жерава. Ти какво си измайсторил? Жерав. Леле, че омачкам твоя жерав. Отскоро ли се занимаваш с оригами? Доста дама. Ама не ти се получава неща? Не. Не, важното е да опитваш. Ти някой ден ще стане. Я ми кажи, какво знаеш за оригамито? Ами това е японско изкуство за сгъване на хартии. И всякакви фигурки могат да се направят? Да. Коя ти е любимата фигурка? Ами жирава. А най-трудната? Дракон. Дракон? Прави ли си дракон? Да, само един път. Получи ли ти се? Да. Той е изложен и там на дъската.
Обикновено в интернет винаги дейностите се показват от японци, защото си е японско традиционно изкуство. Но децата проявяват много голям интерес и голяма част от фигурките, които изработват, оттам ги учат. От интернет, тук в училище се показва всяко ново нещо, останалите освояват и така. А на вас е интересно ли ви? Разбира се, много е приятно. Просто е наистина едно, доставя огромно удоволствие, естетическо, радостни вълнения. В момента става нещо. Ей, халпазани! Ео! Тък му щях да кажа, уважаеми дами и господа, че един час стоям вече с тези деца и не се умяха да се избият. И ние веднага почнахте да се биете тук. Всъщност, това е моя интерпретация. Тъкмо обратно, децата се занимават и ще продължат да се занимават. Само можем да благодарим на учителите, на хората, които са организирали подобно нещо, тези наши деца да имат този красив усет.